Ако имате подуване, стомаха, колит, гастрит, рефлукса, това е киселини и доста често пиете някакви обезболяващи, но нищо не се получава. Стигате дори, но доста често до лекарски заведения, но и там никой не помага, защото предписват едни лекарства, които действителност не ни помагат, а просто затъпяват болката и след това болката пак се отключа. Така можете да си отключите доста други заболявания. Доста по-сериозни, мога да кажа. Затова, ако си прочистите организма с алоe вера, с мед, вие ще си решите проблемите. Алоето прочиства първо клетките, мазнини, токсини, шлаки и успокоява коремната област. То е 90% алоe, 8% мед и 2% витамин С. Ако искате да живеете един нормален живот, без така да имате тези стомашни проблеми и да не се стига до лекарства и да не се стига до болничните заведения, а да се радвате на живота, защото живота е много кратък и ако ние се грижим добре за нашето здраве, ще живеем дълги години. Когато особено не употребяваме лекарства, това е много важно за нас. Затова свържете се с мен, на страниците ми имат телефон и WhatsApp.